Според специалисти в община Пловдив, събарянето на циганското гето зад новата сграда на Пловдивския университет струва най-много 10 000 лева. Затова Славчо Атанасов е категоричен, че няма да даде 2 пъти повече на кметицата на Северен и на Филипова. Аз толкова пари няма да дам. 22 000 лева. Затова днес съответно ще се водят разговори с фирмата, която е определена за бутане. Според моите специалисти не повече от 10 000 лева ще струва бутането на тези коптори. Поради тази причина, ако фирмата се откаже, аз съм наредил на господин Кошенски с негова техника да бъде разбутана новата циганска махала. Денят и часът на атаката се пазят в строга тайна. Денят се нарича Хикс. И ще ви обясня защо. Защото когато дойдете журналисти да снимате, тогава циганите правят, както се казва, цигании. Почват да поставят малки деца под тракторите и така нататък и така нататък. Но категорично ви казвам, че докато аз съм кмет на Пловдив, няма да позволя раждането на нова циганска махала. Къде ще ходят обаче пришълците? Кой откъдето е дошъл? Това е положението. Пловдив не е град, в който ние да събираме джипчи, крадци, защото за какво мислите, че идват в града? Идват в града да просят и да крадат. И да ни плащат ток. Само да приключа, има достатъчно работа на полето, защото веднага ще кажат, ама ние нямаме работа, ама ние умираме от глад. Има достатъчно работа на полето за такива хора, където по честен начин да се изкарват прехраната. За какво ми идват в Пловдив? За какво ми идват в Пловдив? Основно да се краде и да се проси. Подобен проблем съществува и с така наречената махала Шумен в Столипиново, призна Славчо Атанасов. Там мургавите пришълци обаче изградили гетото върху частни имоти. Това, което им предлагам на тези хора е следното. Въпреки че общината е изключително затруднена в момента финансово, единственият начин, по който може да се предприемат действия, е тези терени да станат общински. Тоест тези граждани трябва да подадат искане, съответно тези терени общината да може да ги изкупи, повтарям, да ги изкупи, и след това вече на мен ръцете ми са развързани, за да си прочиста терена, когато той стане общински. Хич няма да ми мигне окото и тези къщи ще ги бутна. Докато съм кмет, няма да допусна популация на роми в Пловдив. Категоричен беше Славчо Атанасов.